Казвам се Делчо Маринов Геров, от град Добрич съм. Преди 8 години си поставих импланти на долната и горната челюст при доктор Станчев и искам да ви кажа, че вече 8 години нямам никакви проблеми с имплантите, нямам болки и чак сега се сетих да дойда да направя преглед при доктор Станчев. Бих ви препоръчал, който има нужда от поставяне на импланти, да ползва услугите на доктор Станчев в град Варна.